нямам сила, Каво Бич, на скъпство. Дай главето най-накрая. Run that shit back, bitch, I'm stylish. Glock talk, big t-shirt, Billy. Watch on my wrist, but I won't. What the fuck? Преди малко станахме. Буквално. Сега се оправихме за Каво Бич. Първо на пас, след това на Каво Бич. Буквално сега ставам. Компаса на Роналдо, това спаси. Това е успех в щава на Роналдо. Двойностяно, да. Един матч на Васил Левски с Реал Мадрид и с националния отбор в Лейрия, приятелски матч. Бас. И че мога да се хвали с това? Това Това е база. Тук само хубави неща. Много естетически. Отиваме към морето. Криска, ги тия дискотопки. Миналата година дете ни дърпаха с това. Няма сила, сега добре. А за изпът скачи? Не знам. Защото ние сега трябва да ходим на това. Ще го направим за изпъта? На плаж, добре. Трябва да ти спас нас и чашки и чилики. Добре, ако искате да седнем набързо. Да, там набързо ще настаним какво? Това е. Аре да закусваме. Айде малко. Айде, домен да ви. Айде. Не, какво ще ти бъдат банци и гуми си работа. Защо той те не ви? Да не изгубим време за плащане. Няма. За да пуски иначе поема. Ще казах. Сандвич, братле, пържени филийки, братле, бъркани яйчица, яйца по на-английски и английска. Това какво е? Сандвич с шунка и кашкавал. Добре, едни такива, тия пържените филийки с това сладко ли? 3 броя, да. Сладко и сиренци. Аз мога ли да приема смет нещо, или? Май няма, трябва да май няма пит. Ма да, бе. Що ще кажем мед? Добре и... Една порция филийки. Добре, и един айрян. Да ви доцали направо половинка айрянче. Не, брат, аз няма да... Само чашка? Само за него. Приятел, само да си поръчам някакво тъпо, така аз не искам да. Що бе ти изпоръчат да пият нещо? Да, какво? Няма проблеми? Нищо не, само за пиене ли си поръча? Какво искаш нашия? И аз искам едни филейки. Едни филейки, 2 порции филийки, един айрян чашка. Добре. Дава за пиене? Айрян. Но сега направо 1 литър или половинка? Литър и половина, да. Литър и 2 порции филийки. Добре, нали аз се забавя много? Няма, брат. 5-6 минути. Добре, екстра, добре. ако мога да се смет. Добре. Моето сладко да са. Моята? Не са за него. Да, със сладко, да. Моята ако мога смет. Смисъл, това твърдото сладко, където е така го дават, не го искам. Да, е по-добре смет. По-добре смет, да. Аз даже и аз рядко пия чай, ама като го пия гледам да е смет. Да не е със захар. Да. Ето по принцип меда е по-полезно. Да, точно да. Аз като цяло по сладко не си пада много. Да. По-хубаво. По-добре смет със сигурност. Като цяло от малък много хора ми се чува, защото не обичам сладко, но просто не обичам. Тъй. Получихме си закуската. Я сега пробвам. Мале. То мед как се... Как се лее, ле. Не и сиренце малко. Аз тук с половинко такова. Абе, изглежда добре като цяло. Добре. Plus I'm cooking up ambition on the kitchen stove. Pot start to bubble, see the suds, that shit good to go. Whole sound suave, but I can't get me cold. Bro, think he John Wayne. I bought them Yellowstones, love the way they hang, babe. For the silicone, everybody fake now. You could crack the code, bust down everything. Set in rows, go. Също, какво мислиш за Сезона е слаб за момента. цял за сезона? Слаб е, няма хора. А според теб защо? Сигурно заради царите. Не, според мен новините са виновни. Новините, а? Не питай ме. Мисля, че сезонът е изключително слаб. Абсолютно скъдно от към хора и причините за това са, според мен, безбожно скъпите цени, скандално скъпи сметки в заведенията и мисля, че всичко е цяло много скъпо. Абе, наплачили са хора. Точната ивица е Почти празна. Празна, виждате от всякъде. Да, пълно. Но после някой от заведението може да дойде да ти каже къде ги видя тия празни места, бе. Къде видя тия празни места? Do what I should, man. Point, baby. Do what I could, man. Point, baby. Do what I should, man. Поне минути до Каво Бич. Сте живи и здрави. Точно. Я обяснях на Сашо, защото Сашо просто реши да се събуди да си плава късмета да ходи, нали? Плосък пясък. Да, по напечения пясък. Пясъка е горещ. Буквално.
бара. Обяснях на Сашо за тези обувки. Буквално който ги измисля, в смисъл там Каня Уестига, който е да е жив и здрав. Просто това са най-добрите обувки. Сашо, стигнахме ли до Каво? Тук сме вече, да. Стигнахме до Каво, айде, let's go. Взех с някаква вода с лимон. Сашо, седнах. Къде седнахме? На Каво Бич, на скъпство. Точно така. Я? Тая брутална снимка. Да. Така че. Много добре. Пак също пристигнахме Каната. Взех бургера, взех тортила с картофи, там е лимонади и настроението е много добро. Уникално е. Всичко е под контрол. Точно така. Нали главето най-накрая? Чика, как го мотивира, как успя? 20 евро, защото платих сметката за заведението и се надира си топле глава. А така. Жика ти го подкупи. 20 евро. 20 евро ще да се съгласи на топле главето. Жиката всяка къде се качва на джет. Да. I know that we got it, I might even guarantee it. When she tied me up and turned me right into a paraplegic pair of shoes. I got the MB on them, make you stare and see them. We ain't paying for them, now you ought to know I'm wearing free ones. When you go to me, I gotta know is there a reason it was so abrupt. I kinda had to think that there would be one. Conversations out of state, they asking where are we from. I don't care about you, I got me a chick that's Caribbean. She want me to serenade her, but you know I'm bashful. I got all the whippersnappers and the little rascals. Turned up off the way we drippin' with Tabasco. Old friends inquiring about the cash flow. Hey, shit out here with the past the same. I could probably use a fresh start out the window of the Target. I'm reflecting on life through Cherokee Park. Think about life through Cherokee Park. Че карането на джет. Добре беше. Уникално преживяване. Малко трудно се ориентирах в далечината от брега, къде трябва да стана, но всичко е наред. Ей, супер, не си падал, Не съм. няма спороведение. Доволен ли си? Абсолютно. Тръгваме си от Каво Бич, купона на Макс. Както виждате, Каво Бич гори от купон. Всичко е топ. Крис сега отива при неговите приятели да ги види. Ще са в Созопол. Ние с Жеката се оправяме след малко, ще сме към центъра да видим нашия съотборник от Ботев София. Бив съотборник вече, да. И после отиваме към Бамбото на дискотека с един приятел от НСА. Общо взето си изкараме днеска втора поредна вечер. Готино. Утре сме на Кайт бар, Утре главното нещо, за което сме тук. мейн евент. Утре е деня, за който сме тук, за Джубай Морник. Да. Тосъла на тази почивка е само заради този ден, защото това е Да. мероприятие, което не се изпуска. И така, зрители, буквално минах през някакви улици. Чувам някакви хора, стига до някакъв частен имот. Вълче, партлан. Ние сме... Ама, ходим пеша. Различи се на този кол, как беше този кас? До каваците не взеха ли? Да, там... Не знам какво пожа толкова. Ама, много беше. И гъбки. Изживяхте гъбки. Аз... Йо, какво става хора? Значи, в момента правя един анонсмент. Значи, в момента съм сам, като цяло. Няма Сашо, няма Живко. В момента съм с мен, Коши и Съртери. И в момента е 2 часа. И ми се си лягам, защото утре... утре ще е интересен ден, в който ще посрещаме July Morning. Аз
човек, който обича да спи вечер. Ще е трудно изпитание за мен, но като цяло ще го направим. Ще снимам, утре ще снимам, обещавам. Като цяло само нали, да направя за анонсмента. Basically до сега нали, бяхме с Митака, с Мими, с Стефи. Нали, лафихме си, хенгаутвахме и така нататък. Нали. Сашо и Живко в момента са на диско. Такова. Basically това е за този анонсмент. Просто забега да снимам. Но да. Взех си палачинка, която беше найс. Така, от нищо просто ме удари някакъв глад. От нищото ме удари някакъв глад. Дали преди това имаше много храна, обаче basically, както си спомняте от по-рано във влога, бяхме на каво. Този бургер буквално цял ден се боря с него. Но да, имаше много храна и да бях гладен. И просто това беше мемето, че просто когато излезнахме, просто ме удари някакъв турбоглад. И Митко, който беше мастер шефа, просто... Да, просто беше... disappointing, не, шегувам се. Митко никога няма да бъде disappointed от мен. Ние сме brothers. Беше, както каза Сашо, brother from another mother. Между другото, зрители, ето този тук ще ме спасява. Буквално този тук ще ме спасява тази вечер, защото жирата е на next level просто. Да. Basically, guys, това беше. Ще си лягам и до утрешния ден.